Доктор Абдел Жабрил пропътува 500 км от далечното шуменско село, където сега практикува, за да уважи поканата на децата. Като скъп гост те го посрещнаха с погача и дариха скитка здравец. Заедно с него бе журналистката извадила го от анонимност с публикацията си в периодичния печат. Статията не само заинтригувала учениците, но им предоставила чудесен повод да осъществят поредната среща по проекта различни, но заедно в ежедневието. Стана ни интересно, че той е чужденец и лекува без значение хората, макар и турци и българи. Роден в Палестина, в ивицата Газа, Абдел Жабрил идва в България преди близо четвърт век с една единствена цел – да осъществи мечтата на своя живот. Още в първи клас, когато почнах, просто имах мечтата да стана лекар. Смъртта, на която често е свидетел като дете, предопределя и следващия му избор – да работи в спешна помощ. След 6 години преосмисля решението си и става джипи в един от най-трудните райони в Шуменско, където се чува по-малко българска реч и повече турски и цигански език. 600 от пациентите му са роми. Плъсквах се с такива неща, които никога не съм очаквал, че от рода на майката не знае децата, къде, колко деца, кои са бащите, рождените дати. А иначе доктор Жабрил се чувства като един от нас. България нарича нашата държава, говори с възторг за Ботев и Левски, познава българските класици и народното ни творчество, а отскоро даже се е научил да играе ръченица. Имаше курс по народни танци скоро и почнахме да го посещаваме така и лека по лека. Въпреки всичко, което се случва днес, трябва да се гордеете, че сте българи. С тези думи се обърна на раздяла към младите хора палестинският лекар.